Ами тук не се мине с малкото. Добре, чакай с кой номер беше. Съм кьорта била, не виждам. Кьор съм те белата. Виж обидалото ми какво е мръсно ми, като не го виждам. Само да каза протокола, че има Елев ден. Като си постригли така баща ми, всичко се връзка. Айде ти да мило. Взима се. Така. На. Вземай там. Няма да караш на високо. Само... така. Айде, виж. Добре. Изведи я сега. Тя иска с ножицата ударилата ми сега. Айде сега с ножицата му край ушите. Като мима да не ме натълцаш да ме направиш, Пьотеря. Чули? Аз хора постригам. Внимавай! Ще отрепя. Няма да ме изхъбяваш. Сега трябва с машинката, нали? Сега с нулата ще ми обереш. Само врата ми ще обереш. Да, Нагоре няма да отиваш. Не. Нали като тебе така наобратно, ма? Тъй. Защо не я позна? Така. Само точно ти ми... Ето ти да гледа. Горе. Няма да отиваш нагоре. Не. Ти не усещаш ли? Да. Не само. Ушите ми. Няма повече. Айде стига. Защото не да се харесаш. Татко с ножичката малко. И тук само. Да, с ножичката. Част ножичката. Като тебе. Фризорски салон при Леля. Фризорски салон при Леля. Видя ли колко му го направи? Добре. Така. Давай сега тук. Давай тук така. Точно като доктор Милова. Някъде се изминаш, какво ще стане. Искам да ти кажа, че приличаме сега на Иван Костов. Тук всяка обратната. Или така? Я виж? Така, добре, стига толкова. Има една такава Стига журналистка. толкова вече. Върха ти Другата прическа, третата прическа. Фризорски салон при Леля.